Холандия, страната на лалетата и дървеното сабо. И думът на професора по физико-биология Мейс и съпругата му Селин. Любовта им към България започва преди повече от 40 години. Без паспорт. В комунистическо време беше. И тогава ходихме тайно през граница. 7 години по-късно отново идва в България. Бяхме много любопитни, защото тогава вашата държава беше малко затворена за капиталисти. Всичко говореха с много нисък на глас. Много така. Не беше разрешено да не чуват други хора. Така и малко в Македония беше под Тито, беше също така. Не трябваше да критикуваше Тито. По същото време в Холандия Селин също се влюбва в българската музика. Приятелка е кани на курс по народни танци. Идва за първи път пред 79-та. Когато отидох в Родопите, веднага се влюбих в природата. Селин решава да учи български. Хората танцуваха и казаха: айде, елато, утре пак. Утре пак, какво е? И това ми беше толкова неудобно, че веднага реших да уча езика. Мейс и Селин се запознават в Холандия. По това време мъжът има група "Приятно", с която изпълняват български и македонски народни песни. И в този момент нямаха певица. Мейс ми питаше дали имах интерес да съм певица с тяхния оркестър. В началото на 90-те издават компакт диск с българска народна музика. След това групата се разпада, но Мейс и Селин не губят връзка и след години се събират. Съпрузите често идват в България. От години участват в насвирването в родопското село Гела. Преди 4 години техни приятели ги убеждават да си купят къща. Когато се пенсионират, решават да заживеят в Момчиловци. Мейс иска да изпълни мечтата си, да отвори физико-биологически институт в селото. Миналата година докарва с няколко тира оборудване за лабораторията си. Мъжът не спира да прави нови проучвания и публикации, иска и да преподава. Аз нямах никакво желание да спирам. Аз съм сега пенсионер, от 1 август съм пенсионер. Трябва да спирам да се работи в градина, на картофи, домати и тези работи. И да си купя тези. И моята работа е повече наука. И искам да продължавам до смърт. За да запазят холандските си пенсии, Мейс и Селин имат право да стоят в България само 8 месеца в годината. Да ми харесва живота сега. Много. В Холандия за всеки паднал перон трябва да имаш разрешение. Като например, съм казал в лаборатория в къща не можеш да имаш. Вие тук имате впечатлението, че в Западна Европа всичко е по-свободно. Не така. Аз имам връзка с тази земя. Трудно да обясня. Щастлив се чувствам, защото повече се чувствам свободен тук, в България. Най-много ни дразни самия факт, че младите бягат от България. Трябва една държава да има и млади хора, за да има бъдеще.